Човеко! Нали не можеха да си падат? Какво стана? Ако ще търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първият линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България. След това ще получите код, активирате го и цъкате. Здравейте! Време е, както виждате на вашите екрани, за плеер пикове. Направил съм 15 последните, които правих преди няколко седмици. Бяха много слаби, най-слабите плеер пикове, които някога съм правил, но отново направих това и да си дадох супер много играчи, както нали се разбира. След като съм направил 15 пъти SBC-то и се надявам, че този път, поне в чата в трол написаха, че вчера са били много силни тези плеер пикове. Надявам се, че и днес това ще продължи, ще има високо редници, ако не друго, поне за фодър за новата Moments икона SBC. Ако сте още много такива видео, може да цъкнете по едно палче нагоре. И също така се абонирайте както за каналите в YouTube, за канала в YouTube, така и за канала в Trovo. Айде, отваряме плеер пиковете. Плеер пик номер едно. Оле, започнем с локаут. Добре, имам ги всичките. Значи дадох си почти всички играчи, въпреки това тук ги имам почти всички. Аз пили което. Не започваме по особено добър начин. Вторият плеер пик. След това ще има, след като сега влизат във второ, след това ще има много пакове. Ще има, ще направят тези новите SBC-та 86+, по 2, ще направи старото 85+. А какво ще имаше? Абе ще има много як контент. Вторият плеер пик. Човек, пак тези високо редни, той 1.83 го имам. Оф. А, тук имаме... 85, няма да вземем информа, аз така ли не че имам информи, ще взема 85. Мисля, че имам такива нискорет на тия трейдъбъл. Уникално начало, лепик номер 4. Айде де, айде малко по-високо ретнати, ако обичате. Но тук лепик номер 5 ще е специална карта и ще е високо ретнат, гледайте. Шестия. Аде бе брат, какво става с тия плеер пикове, само при мен ли са зле? Нето. Затова ли си дадах? Аз давах 82-ки, ми давал 82-ки човек. Ще се ядосам. Аз се ядосам. Тук поне, високо е рейтнат. Мале, ще лети джойстик човек, ще лети джойстик маунт. Аз ги направих половината бе брат и няма нищо. Гледайте 7. 75 плюс бяха по-добри. Действително. Нямам думи, човек. Ужасни плеер пикове. 1.85 имам до момента. Ако до края всичко не е локаут, т.е. всичко трябва да е локаут до края, за да съм поне малко хепи. Какво става, бе, брат? За какво си дадах? Аз дадах целият отбор, целият клуб за тия неща. What? Колко станаха? 6. Нямам думи, човек. Нямам думи. Ужасно. Ужасно. Най-накрая поне... Какво най-накрая? То нищо не е това. Информ за... Е за някаква SBC. Реално. Аз нямам нито един локаут. Нито един локаут, освен ако не върме той информ за локаут. Следните три, ако тук поне информ не има, може да е малко по-добре. Е, един локаут човек видях. Не мога повярвам. Айде още един. Да, успех, още един. Ами ужасни плеер пикове, аз не мога повярвам, че за това нещо си дадох толкова много играчи. Замислете се, 15. По колко беше? По 10 играчи ли давах всяко SBC? Ако съм дал 150 играчи човек, ще е ужас. Честно. Но след това ще направим другите SBC-та. То се е видяло, че от това нищо не се случи, освен един локаут. А, 90, тая пак са много. Айде да видим светло. Какво си ни подготвил от тия пакове? Имаме плеер пикове първо. Ще започнем с новото SBC, където аз нямах... Айде да не кажа никакъв късмет, ама почти никакъв. И той започва с локаут. Разбира се, че светло ще започне с локаут. Чакай, не може да няма от 1500 плеер пика, но светло ще има от първия. 73. 3 милиона ли има? От това даже не съм го видял. Човеко! Нали не можеха да...
можеха да си падат? Какво стана? Най-добрия! Млад! Нали не можеха да си падат? Човеко! Най-добрия отново! Моля! Нали ми казахте, че не мога да си пада, бе? Нали ги Наталя не може да си падне? Млад! Млад! Какво? Не, не, Светло, аз не съм виждал такъв късмет, ако... Светло, най-добрите ти карти са време на стреловете на чакарини в Троло. Ето това също сега случва в Троло. И ако искате да не изпустите такива стрелове, мога последите канала в Троло. Има линк в описанието, може да си клипнете палче нагоре за това видео в YouTube, ако искате още много такива видеа. Аз това не мога повярвам. Не мога повярвам. Как е възможно? Нали не може да се пада, бе? Какво? Чакайте да видим тази карта. What? 5 скил му 4 уикфуд, възможно най-добрия от новото промо. Не, вижте какво става тук. Това е несериозно, това е несериозно. Значи той пак на Хакими, пак на Кимпембе. А кой още? 3 милиона казвате, че скандално. What? 96 корен, 92 спринт спид финишинг, 96... Няма аз, какво да гледам тия статуси, те са уникални. Той е като Тимо Дейер. Той е като Тимо Дейер. Нереално. Честито, Светло. Честито, каквото и да кажа. Уау, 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 уау. Как реагира Светло? Той сега сигурно подскача човек от кеф. Що ги сменеш, бе, брат? А, да ги гледаме, така ли, бе? По статсове. Затова ли ги смени? Оу. То пак. Бе, то не е май ясно кога ще е. Няма смисъл така, бе. Не знам, що го смени Светло. Това е скандално, човек. Това е скандално с Динатале. Аз не мога да повярвам. Ако и тук е Неймар, вече ще е прекалено. Човек, това е скандално, бе.